И днес минах през Технополис, нищо, че не съм и още спонсори, никога няма да бъдат, да си взема DJI RS2, не комбо. Останете до края на видеото и ще разберете какъв анбоксинг направих на него. Еми, приятели, взеха е това чудовище. И след малко се включваме за анбоксинга. Какво става, чаги? Ето ни тук вече ще правим анбоксинга на DJI RS2. Да започваме. И така, ето машинката. Взимаме си едно ножче. И отваряме леко. Чагата. Видим какво има вътре. Добре. Има уплътнение от новата пяна. Стереопор или каквото иде. Яко. Вау. И то е с чанта. Жестоко. Вижте каква готина чанта. Си имаш сипче, си пъхаш картите. Предполагам, или каквото искаш. Тук. Какво има друго? Имаме ръководство за употреба. Много яко, човек. Какво става тук? Книжките са с цвят, се носа на 30 години. Жълто-бяло. Какво имаме? Какво нямаме? Барбара. Това е едно стикерче на DJI, не виждам. Което е супер жалко. Много обичам стикери. Но както виждате, друго няма в този кашон. Hey, what happened? Само това имаше в този кашон. И ето го. Светия грал. What the hell? Има си дръжка. Както виждате, самата чантичка е разделена на две отделения. Има горно отделение и долно отделение. Предполагам, че горното отделение са аксесуарите към DJI Ronin. Да, ето ги. Вуаля! Има много отделения, типчета, джобчета. Това не ни трябва. Имате всякакви джиджавки, бомбразлъци. Тук какво имате? Страпове. Това предполагам, че е подпората за обективи, но ще разберем по-късно. Ето тук има винтчета, болтчета, гайки. Така, много яко. Другия джоб имаме плочката за закрепване на самия Ronin. Ето я. Изработена от метал, с гумено уплътнение за по-добър грип, която по принцип трябва да бъде окомплектована с едно от тези крилчати болтове. Още един крилчат болт в резерва и един допълнителен не крилчат. Навива се тук. Влиза много лесно, ето. Това е. Штракът е и е готово за употреба. Поставяме го в страни. Следващия аксесуар е трипода или поставката за Ronin, която също става и като удължение за ръкохватка за самия Ronin. Ето така, може и така, както вие решите. Оставаме тук. Следващото е това, дами и господа, е добавка към самия Ronin, която служи за това, която може да се екстенде и да стане ето така, дръжка. Ще ви го покажа малко по-късно, естествено, но е много яко. Така, това си е джобче. Ето самата плочка, която е голямата плочка с малката плочка. Явно имаме две. Всъщност едната е по-дебела от другата. Предполагам, че е за по-големи камери. В случая моята е по-голяма, така че мисля да остана с тази голямата и тази ще я прибера. Тук имаме много яко етикетче DJI Pro. Вече сме Pro. Това се чу. И една от най-важните части. Самата батерия, която явно е празна, зарежда се от тук, USB Type-C, съвсем стандартно. Отдолу имате врътка за тази добавка, която ви казах, за да ви стане ето така
Като цяло този Ронин има най-много добавки. Може да си купите различни части за него и да го превърнете абсолютно във всичко, каквото ви е нужно. Стига да имате пари за това, разбира се. И отваряме частта със самия DJI Ronin. Тук виждаме пак джоб, два джоба с кабели. Доста кабели на брой, които са за зареждане, за връзка с камерата. Все пак може да управлявате камерата от самия Ronin. Може да пускате запис, да спирате запис и още хиляди неща, освен от апа, който е. Но да, доста хубави кабели. За сега мога да проверя следващото джобче. Има пак кабел, който този кабел е най-вероятно за връзка с камера, понеже е по-късичък от другите. Ето, изваждаме, фърляме го, това ни трябва. Ето го. Това е кабела, който свързвате към камерата. Сега. И момента на истината, скъпи приятели. Тук под това е самия Ronin. 3, 2, 1. Та-да! Лудница! Лудница! Вижте го. Той е просто уникален. Това е произведение на изкуството, скъпи приятели. Това е най- красивия гимбал, който съм виждал в живота си. Както виждате, 3-осова жироскопна система с 3 мотора на DJI. Тройно заключване на моторите, карбонов дизайн, това тук е карбон, което е брутално. С червени страйпове, просто уникално, дизайна е уникален. Имате 3-точкова настройка за апарата и за гимбала. И оттам нататък имате множество функции, както казах по-рано, които може да си купите. Тук имаме защитно капаче за допълнителните модули, които, както виждате, са с пинчета, които може да вържете и да си връзвате какви ли не добавки към този Ronin. Това е лудница, просто лудница. Може да си го приберете, ето така, за да не ви се пръшат, да не ви се цапат или да не ви се захабяват. Ако не ги ползвате, разбира се, ако ги ползвате, трябва да го махнете. Тук имате рола, който е за фокус, зум и тем подобни неща. Power бутона, разбира се. Имате джойстика, рек бутон и memory бутона, който може да запомняте доста функции, за да не влизате всеки път в настройките. И разбира се, големия дисплей, който предлага само единствено този DJI. И сега най-сладката част. Махането на протектора, който е заводски и може да си го махнете след като си купите DJI-а. Всъщност може да си го оставите, нали? Но аз не обичам такива неща и го махам. Ето това е произведение на изкуството, хора. Вижте го, уникален. И сега в момента наистина трябва да го сгубим. Отдолу имате капаче, което е към връзката с батерията. Маха се. Разбира се, се пази, защото е хубаво, това не се фърля. Взимаме батерията и я слагаме по този начин. Ето. Затягаме посока на това, затяга се до края и това е сглобената версия. Сега мога да го пуснем, но не е желателно да се пуска без камера. Но то мисля, че нямаме батерия в момента. Да, така че ще трябва да го заредим и по-късно се връщаме пак. Така, както виждате, батерията се зарежда вече от 3 часа и 18 минути на 3 чертички. Зареждам я с адаптор на 5 В и 2 ампера. Батерията почти се зареди. От 0% до 100% ще са ви необходими около 5 часа с нормално стандартно зарядно за телефон. Също така, освен всичките тези неща, има още едно донапренче или подплата или каквото искате, го кажете. Това, ето го, фърваме го. И това, дами и господа, е основата на DJI, която се прибира, разбира се, щрак. Махате батерията, поставяте го, ето така, тук си има държачи, да, ето така се поставя и тук се залепят лепенките и общо взето това е да го държи стабилно. Здравейте, приятели, отново, след като заредихме батерията
както виждате, която батерия всъщност е 1950 мАч на 15,4 вата. DJI твърдят, че може да зареждате батерията с до 24 ватово зарядно с Fast Charge, но вие вече си преценете дали искате да съкратявате живота на батерията или не. Също ако бързате, трябва да ползвате Fast Charge. Ако не бързате, имате достатъчно време да се зарежда, най-добре използвайте нормално зарядно. И сега е време за тест. Да го включим, да го видим как ще бъде. Това са компонентите, които ви дават от DJI. Този модел, който се предлага, не комбо, понеже същия модел има и комбо, което предлага още повече екстри, но е с 300 лева по-скъп отколкото този. Вече вие си преценявате дали ви трябват, дали не ви трябват. Но не ми трябва друго и да ми трябва, мога да си купя, продават се отделно в сайта на DJI или в който и да е друг сайт, който предлагат повече аксесуари и части за DJI. Слагаме батерията. Слагането на батерията на Ронина ми звучи като зареждане на оръжие. Локваме. Това е. Слагаме екстеншъна, трипода. По принцип е хубаво, това е за абсолютно всеки един гимбал, дали ще е гимбал за големи камери, дали ще е гимбал за малки камери, дали ще е гимбал за телефони. Винаги е хубаво да сложите камерата преди да пуснете гимбал. Сега тук виждам, че има едно капаче за допълнителните USB Type-C, 3 броя. Ето това е моята камера, Lumix GH5, доста добър апарат, с обектив Olympus Zuiko 7-14x2.8 Blenda и разбира се Small Rig клетка. Така, сега въпросът е да сложим всичко по местата си, почваме с плочката към тялото. Както виждате, тук има супер много гнезда, където може да влезне тя, избирате си, ако нямате кейдж, естествено имате само една дупка, там влиза плочката. В случая аз избирам тази. И така, след като сте си насочили стрелчичките към обектива и към дисплея, по този начин, горе да преценявате най-правата позиция, трябва да е наистина право. Затягате много здраво, така, по този начин, да не се мърда плочката. Взимате се другата по-голяма плочка и вкарвате. Те по принцип нямат, дългата страна трябва да бъде посока обектива. Те нямат различни места, влиза само по един начин. Ето, затягате с тази клапа, лок, и проверяваме, да, дали е стабилно. Достатъчно е стабилно. Следващата стъпка е да пъхнем тази плочка в леглото на самия Ronin. Както виждате, този DJI има допълнително финна настройка с този ролер, който наистина е много удобен за прецизна настройка, понеже повечето трябва сами да преценявате, да бутате напред-назад, а тук е, има си специални, ако виждате, има си специални зъби и това има колело и по този начин става много финна настройката, което е много добра. След като сме го направили това, заключваме тук и отключваме едното рамо и другото рамо. И почваме да балансираме. Са, тук ще отворя една голяма скоба и ще кажа, че всеки сам си прави настройките по различен начин, затова тази част ще я забързам и накрая просто ще видим крайния резултат. И като цяло, винаги махайте капачките на обективите, когато балансирате гимбалите.
Еми, общо взето това е. Значи, един настроен гимбал е, както и да поставите апарата с гимбала, трябва да седи без да мърда. Имайте преди, че трябва да бъде наистина перфектно балансиран, за да може да изкарва максимално дълго батерията и да не се натоварват моторите, защото когато не е балансиран добре, моторите почват да ботат повече и за съответно има много по-голяма консумация на енергия и тогава пада по-бързо батерията. Затова гледайте да си настроите перфектно гимбалите преди снимане. И сега е момента на истината. Оп. Сега тук трябва да има настройки да се правят, понеже това е чисто нов и тем подобни, но да кажем малко повече за новия дисплей, който са сложили в този невероятен гимбал. Така, дисплея е напълно цветен, тъчскрин. Тъчскрин, брато. Тъчскрин! Улеснението е, че може дори да не включвате апа на телефона, а директно да работите през него. Има пълна функционалност от настройки и режими и наистина може да не се налага да влизате въобще в телефона. Сега трябва да се свържеме с апа. Между другото, исках да отбележа, че има проблем с Android устройствата и апа за DJI Ronin, който е този червения. Трябва да си го свалите директно от сайта, където линк ще приложа долу в описанието, понеже го няма в App Store. В App Store излиза някакъв асистент, който не е същия и не върши работа. Не знам каква е причината, но така, сега търсиме гимбала. Ето го намерихме го веднага. Много е хубаво при DJI, че всичко се случва веднага. Тук си правиме парола. Така, след като сме влезли в апа, имаме безброй функции, които дори аз все още ще ги разучавам. Тук имате параметри на мотора, как е наклонен. Може да си го контролирате за финни настройки, имате AutoTune, разбира се, което е хубаво да се направи. Към AutoTune. Ето го, в момента да се стабилизира сам. Проверява си настройките. На дисплейчето си изписва колко време му става. Той си прави настройките. След това изписва, че е окей, готов е. Така, коригирал си е нещата. Явно не съм направил перфектно. Имаш баланс тест. Може да видите. Отлепете го 15% настрани. Даже ви изписва на колко е в момента. От DJI казват, че батерията издържа 12 часа. Това предполагам, че ако не правите нищо с него, най-вероятно, не знам, ще ви кажа някой път, когато го тествам. Но предполагам, че издържа около 9 часа. Както ви казах, дисплея е много добър, цветен е и доста добре реагира при допир. Като цяло това е. От тук нататък следва тестване и да видим как ще се държи. Така че тук, както виждате на тази иконка, е статуса на вашия гимбал. Тук имате абсолютно всички настройки. Много е плавен, много е стабилен. Просто това е наистина най-доброто на пазара. Няма какво да се лъжим. И така, приятели, това беше за това видео, за този анбоксинг на това чудовище. Сигурен съм, че ви е харесало. Ударете по един лайк, абонирайте се за канала и следващия път ще тестваме това чудовище. Айде, чао! I don't think so!